Какво става, хора? Аз съм Awesome и това е един клип, в който искам да ви съобщя поредната новина. Под поредната имам в предвид трета или четвърта. Тази новина, в нея искам да ви кажа, че епизодите от оцеляването в Майнкрафт, които може би сте гледали, ще ги прекратя, защото се получи един проблем, който става само на този world, на който играех това оцеляване. Значи, влизам си в world и всичко си беше наред и не ми беше заредил чънка. Чънк, едва ли не знаете какво е, това е да не ти е заредил world. И нали, не щеш да ми се зарежда както обикновено ми се зарежда, като не ми се е заредил. И аз викам, сега ще повървя малко тук да ми се зареди. Обаче не ще ми се зарежда и аз излязах от Майнкрафт, влязах отново и се получи това, че някакси от небето паднаха над 10 000 прасета и започна да ми лаги страшно много, още повече се прецака и не знам, просто спирах си Майнкрафта, пусках го, всичко правих там, обаче не ще да се оправя. Не мога да ви го покажа, защото вече съм изстрел world първо, и второ, че много почваш да ми лаги, като започвах да снимам и ще почна нова поредица. И да, това исках да ви кажа. Чао!